antiquo sanctum. Panem illum comitite utitam longam brigatis. Согласно древния обичай, този свещен хляб го вкусвате заедно, за да живеете дълъг живот. Jupiter, Deo Jupiter, Minum Sanctum, Tibi Aferut, Sacrificio. Epulis Novorum, Canigue, Sisfator, Nobis, et Nuptis, Quae ad te ventrum. Acipit, de hoc sacrificum, quod tibi offero. Отче Юпитере, принасяме ти в жертва свещения хляб от свещения пир на новата двойка. Бъди благосклонен към нас и към младоженците, тези, които са дошли при теб. Приеми жертвата, която ти посвещавам. Юпитер, Део Юпитер милум, милум санктум тибе аферу. Sacratica e poleis, novorum caniguam, sis fator nobis et fructis, quet te venarum. Acapitce foc sacrificum, quat tibi offero. Servius et Tibere, Tiberia. Simbolo, simbolo conubi, nu per facti, annulum, adulcis, orbe nec intium, nec finem, habetem similar. Cum amore et fide. Servi e Tiberia, като символ на брака, вие донесохте пръстени. Кръгове без начало и без край, подобно на любовта и вярата. Юпитер Фиретриус, Юно Пронуба, Панем, Куем Вобис Аференс, Компрегивус, Мейс Уровус, Санктифекере, Илос Анолос, Sponsales, Ilus, Anulus, Sponsales, Ios, Anulus, Sponsales. Opatentia vestra. Inat in oe eos, tabuam conitio sanetta eternity, eos ab omnia manat et fer, eis fortunam et felicitam, ita est! Юпитер, Юно, моля ви да осветите тези пръстени така, че да ги изпълни вашата власт. Тъй като свещената връзка ще ги защити от всяка беда и ще им бъде донесено богатство и щастие. Сервиус от Тиберия! Ио! Убиту Гайус! Убиту Гая, его Гайус! Убиту Гайус, его Гая! Males maiorum, sorere, et fratre, congregatis hic testes apud conictionem toro, servius et Tiberia, spectabilum hic dies, potrasti divi,
Portraci divi dioscuri. Vos equitim. Equis alatis. Omnes Dei. Caestis. Quam vos favere. De inferni. Adicere manus atras evobis. Memerites it momentum asque et senectutem Jupiter fretensis et Dei omnes quas advocati timus si albuit contrarium vecchimus misericordiam et purgatiorem estram oramur. Духове на предците, сестри и братя, събрали се тук свидетели на обвързването на блаженствите пред боговете. Дано Юпитер и Юнона ви отведат, хванали ви за ръце. Дано и божествените диоскури ви последват на крилатите си поне. Нека всички небесни богове са благосклонни към вас, а подземните богове се отвърнат от вас. Ще помните този ден за старостта ви. Юпитер, велики, и всички вие богове, които призовахте. Ако сме сгрешили нещо на тази церемония, молим ви за извинение и отпущение. Дей! Гратис вобис! Адимус! Gratiam tibi, adimus. Io conferratio!